Здравейте, приятели! Аз съм Маги Друша, обратно в моят канал. Днес ще ви покажа как можете да си направите аксесуари вкъщи, тъй като, както знаете, от днес отново сме в карантина, за жалост, така че няма какво особено да правим вкъщи, затова днес ще ви покажа с какво можете да разнообразите своето ежедневие вкъщи, на затворено. Да, както виждате, аз доста се заребих по направянето на герданчета. Тук също имам една като стена с герданчета. На края на видеото ще ви покажа някои от герданчетата, които съм направила като идеи. Така че останете до края и вижте какво съм ви подготвила. Опитах се да направя различни неща. По принцип аз лично се специализирам на герданчета, така да кажем. Но, например, сестра ми се занимава повече с пръстени, затова реших да вкарам и нейните идеи в това видео, така че можете да видите и как можете да си направите пръстени. Знам, че в момента е малко трудно да си намерите материали, ако всъщност нямате вкъщи. По принцип, всяко едно момиче, предполагам, че има някакви стари бижута, които са скъсани гривнички или нещо такова, някакви маниста. Не трябва кой знае какво, за да направите герданче или пръстен или нещо друго. Затова сега ще ви покажа какво можете да направите като идеи. Аз лично много харесвам перличките, както и целият Инстаграм в момента, TikTok и така нататък. За мен те са много нежни, затова първата идея, която ще ви покажа, са ето такива перлички, които се комбинират с зелени бисери. Защо зелени? Защото това е много летен цвят за мен и аз не съм много харесвам. Имам доста такива дрехи, които ще си паснат с този цвят и той придава леко ретро на тези перлички. Ето така изглеждат. Това е крайният резултат и сега ще можете да видите как да си ги направите. Използвам ластик, не използвам верички и закопчавахи, тъй като това улеснява работата ми и едновременно спестява пари. Затова предпочитам да ги правя на ластик, просто ми минава през главата и това е супер удобно. По същия начин изглежда нежно, както виждате в момента отново съм с перлички, само перлички. От същия модел, т.е. по същия начин направени, имам лилави, които си направих преди време и те също седят доста нежно. Мога да комбинирам и двата цвята, тъй като изглеждат заедно също много красиво. Общото, единственото, което ви трябва е фантазия и малко материали. Както знаете, може би повечето от вас знаят, аз съм страшно голям фен на Harry Styles и обожавам абсолютно всичко свързано с него. Преди време си направих няколко герданчета с някои от имената от
песните на новият му албум Fine Line, но не бях направила самото заглавие на албума, както и една от песните в него, се казва Fine Line. Затова реших в това видео да ви покажа как всъщност да си направите ето такова герданче, такова красиво естетик Harry Styles фен бижу, така да кажем, направено е изцяло от бисери и буквички, които отново можете да намерите във всеки един магазин за бижута. Честно да ви кажа, в момента не знам дали работят, но има онлайн, 100% съм сигурна, че има онлайн. И мисля, че се получи много красиво и за хората, които обичат Harry Styles, мисля, че ще го оценят. Напишете ми долу в коментарите дали има фенове на Harry Styles, защото аз съм страшно голяма фенка и това ще си го нося цяло лято. Сега ще ви покажа как да си го направите, а през това време ще потърся моите герданчета, които направих към албума му. Мисля, че виждате, че абсолютно всички герданчета се правят на абсолютно еднакъв принцип. Единството, което ви трябва, както казах, е фантазия. И сега ще ви покажа другите герданчета, които направих, свързани с Harry Styles. Първото е това с Sunflower, което е на същия принцип като герданчето, което ви показах как можете да си направите. Отново с бисерчета и с буквички и просто пише Sunflower. Мисля, че се получи доста лятно и за тези, които са фенове, знаят за какво става въпрос. Също така, естествено, култовото герданче Golden, което нямаше как да не повторя. Той е изцяло от перлички и както може би феновете знаят, че той в клипа на песента се снима с точно ето такова герданче, което повтори сигурно целият TikTok и целият Pinterest и нямаше как и аз да не го повторя. Но мисля, че се получи много нежно и много красиво и също много му се радвам. Естествено, Treat People With Kindness, това е една много ярка песен и затова тя ми се асоциира с ето тези шарени маниста, които отново имаме буквички, обаче този път са квадратни и шарени маниста, които ми се асоциираха много с песента и с всички корици, които съм виждала на тази песен, са малко по-такива шарени, затова реших да го направя по този начин, отново доста летен вариант и много ми харесва. И когато го показах на мама, тя беше като какво е тъпълъка, викам, само феновете ще разберат. И последното герданче, което направих свързано с Harry Styles е на принципа на първото герданче, само че с по-големи маниста и перлички, отново бисерчета, сини и пише She. Да, той е също много красиво, мама също много хареса и си го носи тя, открадна ми го, въпреки че не е Harry Styles фен, но пък и харесва. Сега ще ви покажа как можете да си направите метални пръстени, отново с бисери. Бисера мисля, че ми е любимия вид манисто и затова го използвам почти навсякъде. Ще ви покажа как можете да си направите пръстени, които са с метална корда и с бисери. Бисерите отново можете, както и кордата, можете да намерите в бижутерни магазини. Бижутерни, така ли се наричат, не знам. Но ето това са два варианта, които аз нося и много обичам. Това са двата варианта на пръстените, които аз нося. Ще ви покажа още няколко цвята, които направих преди време. Имам лилав, зелен
и син. Доста, доста се влюбих в тези пръстени, много лесно се правят и сега ще ви покажа как. Като ще тръгнем на темата пръстени, ще ви покажа пръстените, които прави Миша. Тя използва едно топче и отново цветна корда, метална. Нейните пръстени са доста готини, можете да опитате да ги направите и тя ще ви покаже как. Аз лично не мога да ги правя така, така че този DIY е изцяло в нейни ръце. Thank you.
Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за канала ми, не забравяйте да последвате инстаграмът ми и също така ще ви оставя долу в описанието линк към моят мърч, който можете да закупите. Имаме свитчери, раници и много други аксесуари, които можете да видите в линка в описанието и ще се видим следващия път. Чао!